Здравейте, добре дошли обратно в моя канал. Радвам се да се видим отново. Днес правим едно съобщение за следващите 72 часа. Има нещо, което трябва да знаете. Нещо, което ще се случи и е от решаващо значение вие да бъдете подготвени преди това нещо да се случи. Така че няма значение кога попадате на това видео. Просто го изгледайте и то ще важи за следващите 72 часа от момента, в който го гледате. Така че дайте да видим какво предстои в следващите 72 часа, какво ще се случи във вашия живот. Нещо, което е важно, нещо, което ще бъде от решаващо значение. Започваме с девятки. Имаме едно дъно на дека, четворка чаши. Така, сега тези, които разбират от Таро, които познават картите, много добре могат да разберат за какво става на въпроси. И енергията е просто страхотна, разбирате ли? Тая енергия е толкова страхотна, че аз нямам какво да кажа. Имаме девятка чаши, магиосника, шестица пентакли, силата и девятка пентакли. Това, което аз усещам и което виждам е, че вие сте имали някакво разочарование, като цяло не сте се чувствали удовлетворени до този момент от начина ви на живота. Може би от ситуациите, които са се случили във вашия живот, от хората, които са били във вашия живот и някак си не сте имали увереността, не сте имали някаква стабилност, която е така важна за вас, бих казал. Това, което искам да кажа за следващите 72 часа, аз искам просто да обърнем внимание на ето тези карти. Ето така. Почваме с девятка, завършваме с девятка. Следващите 72 часа ще са периода, в който вие ще се трансформирате, колкото и невероятно да ви звучи. Това е напълно възможно. Все пак е обща енергия и няма да резонира за всички по един и същи начин. Но пък ако до тук нещата ви резонират, може да ми пишете за личен ридинг и ще прегледаме каква е личната ви енергия. Да ви дам пътя и правилните съвети как да действате и какво да направите. Но като цяло започваме с девятка чаши, девятка пентакли. Изключително силни карти, които говорят за собствена, за любов. Това говорим за любовта към себе си, за едно чувство на стабилност, за едно чувство на пълно емоционално удовлетворение. Сега, два големи аркана имаме, които са магиосника и силата. Аз нарочно така съм ви ги оставил, за да можете да си ги видите. Магиосника и силата, това като комбинация е изключително силно. В смисъл, наистина говорим за грандиозна промяна, за грандиозна енергия. Какво иска да ни каже всъщност магиосника и силата? Магиосника и силата искат да ни кажат, че ще се случи нещо в следващите 72 часа, което ще ви покаже, че вие имате толкова много сила, че вие всъщност може да промените всичко, което искате. Въпросът е само да впрегнете намерението, да впрегнете своята сила към това нещо. В следващите 72 часа предстои една промяна. Вие излизате от това положение, което сте били до момента на четворката чаши, на неудовлетворението, защото някак си вие до сега сте виждали само негативната страна на живота и някак си сте били потопили в нея, че едва ли не това е реалността такава, каквато е, аз не мога да променя нищо. Само, че в следващите 72 часа, напротив, нещата се обръщат. Имаме централна енергия на шестицата пентакли, което е страхотно. В смисъл, тук нещата са много добре. Наистина много добре. Буквално възстановявате баланса в следващите 72 часа. Отделно това, че се възстановява баланса, вие ще придобиете една такава вътрешна сила, просто едно такова вътрешно прозрение и осъзнание. Напълно е възможно хората, които ме гледате в момента, да имате някакви инсайти, да получавате факсове, така че обръщайте внимание на това, което усещате, на това, което ви идва и така от нищото,
Това ще бъдат едни такива, защото енергията на магиосника, тя е необятна, тя е директна връзка с космоса и с Вселената, с висшите сили. Така че всъщност вие ще получите нужната ви информация по какъв начин да действате. Така че това съобщение е изключително важно за хората, които наистина са готови да действат и хората, които искат сами да променят живота си. Защото тук промяната е напълно възможно и тя е напълно възможно да се случи съвсем скоро от момента, в който гледате това видео. Само наистина ще трябва да действате, без да ви е страх, защото тук при магиосника, при силата, ние имаме чистата воля, чистата енергия, енергията като огън. Така че тук ще трябва да се впрегнете и буквално да се впуснете в дадените неща и в дадените начинания, нали, нещата, които искате реално да постигнете. Така че тук се вижда една страхотна енергия, наистина страхотна за следващите 72 часа. Вие ще постигнете всичко, което искате, ще придобиете своята вътрешна сила. В традиционното таро на Уейт, но както и тук в тази колода, с енергията си дамата успява да опитоми лъва, да опитоми първичното, необузданото. Така че реално по този начин вие ще успеете да подчините живота си и да го направите по начин, по който вие искате да постигнете всичко, което искате. И вие тази сила, ако до този момент вие не сте я открили в себе си и не сте знаели как да я използвате, в следващите 72 часа вие ще получите наръчника, инструкциите, как всъщност да боравите с тази сила и как всъщност вие да я впрегнете, да я канализирате в правилната посока, за да получите това, което искате. Наистина това е много готина енергия. Просто знаех, че трябва да направя такова съобщение за следващите 72 часа по някаква причина и ето защо. Имало си е причина. Какво още може да очаквате да се случи във вашия живот? Какво важно предстои в тези следващи 72 часа? От момента, в който гледате това видео във вашия живот, какво наистина идва? Три големи аркана. Пак имаме повторение на девятката пентакли. Добре. Енергията е много интересна. Отново имаме повторение на силата. Аз съм разбъркал съм картите, вие сами го видяхте, но просто когато си трябва да излезе нещо такова, то ще излезе. Отдолу на дъното на дека имаме четворката жезли. Вие отивате да си търсите щастието. Да откриете щастието. Дали това щастие ще бъде в хора, дали това щастие ще бъде в природата, в ваше хоби. Но тук вие ще си откриете щастието по вашия начин. Погледнете отново, тук имаме от 5 карти 4 големи аркана. Наистина това ще бъде нещо грандиозно, което предстои. Мисъл, големите аркани винаги ни говорят за неща, които не са случайни. Малките аркани, те отговарят за ежедневните ситуации и така нататък. Сега няма да ви вода уроци по таро и просто да не ви обърквам. Това, което се вижда, е, че вие до този момент сте били в енергията на учелника. Енергията на учелника, тя е търсене на истината в себе си, откъсване от света, но това откъсване от света, то не се прави, защото искате да останете самия и така и да гледате в една точка. Напротив, това се откъсване от света с енергията на учелника се прави точно по причина да работите вътрешно, да осъзнаете някакви неща. И между другото, това, което се вижда, отново централна карта този път на Иерофанта. Централна карта този път на Иерофанта, което какво говори? Това, което ви казах от деве, между другото ми се потвърждава. Ще получите инсайти, ще получите напътствие от висшите сили, така че моля ви, наистина следете се в следващите 72 часа, следете за знаци, всевъзможни неща, може да видите някъде руни, може просто да получите някакъв инсайт. Наистина ще имате разрешение на вашите ситуации, на това, в което се намирате в момента. Не искам да конкретизирам, защото при всеки ще бъде нещо различно. Но това, което искам да кажа, между другото енергията тече в момента толкова, аз толкова бързо никога не съм говорил.
това, което се хващам в момента, че говоря прекалено бързо, но това, което искам да кажа е, че нещата се задвижват както до момента, те са били в една пълна пасивност, в случая с енергията на Хърмит, на Отшелника, такава изведнъж имаме два страхотни големи аркана, както добавяме и третия тук в случая, това е колелото на съдбата, Иерофанта и силата. Значи имайте предвид, че много бързо ще се завърти колелото. Много бързо ще се завърти колелото и нещата ще тръгнат в съвсем друга посока и то доста силно, доста, как да кажа, настойчиво, много експресно ще се случат нещата, разбирате ли? Много. Тук при някой може да е нещо финансово, някаква финансова придобивка, може да е някаква идея за нещо за финансово, не знам. При всеки ще е различно. Добре, искам да поясним колелото. Асото жезли, като пояснение на колелото. Още една карта. Това, което искам да кажа тук, че до сега сте се борили. До сега много сте се борили срещу всички и така нататък. Това не е нужно просто вече да го правите. Напротив, не е нужно да се борите с вятърни мелници и така нататък. Вече е време за вашето. Вече е време да правите това, което искате, за да се почувствате добре. Така че аз виждам една страхотна енергия. Време е вече да излезете от ограниченията и да се раздвижите от тази стагнация, в която се намира. Вие буквално изплувате максимално бързо. Вие разбирате ли, че толкова врати ще ви се отворят, толкова възможности ще дойдат, че вие просто няма да знаете как да реагирате и ще се чудите това е истина ли, защото на мен това нещо не ми се е случвало от N броя време. Една такава енергия идва и тук. Просто е време да излезете от този недоимък. Време е да излезете от тази духовна бедност, тази духовна нищета, в която сте били потънали. Време е, бе, хора, разбирате ли? Време е. Тая енергия е просто страхотна. Аз нямам какво да кажа. Знаех си, че трябва да направя нещо такова. И имало и причина. Ами, благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се това видео да ви е помогнало и да ви е харесало. Ще се радвам да се абонирате за канала, да оставите лайк и да ми напишете по един коментар дали ви резонира. А за всички, които им резонира и желаят личен ридинг, може да ми пишете в Viber или в WhatsApp. Има линк долу в описанието под видеото и като първи закачен коментар. Така че благодаря ви отново, че бяхте с мен и до скоро!